Добре, виждаш. Този сезон искам да бъда класен дизайнер. Не искам да бъда някакъв такъв сълтак. Той спи. Да. Те заспаха. Скучен съм! Ужас. Причам да поп-фолк изпълнител и без това вече са в русата гама. Режеш, куклите! Аз съм Еди Спала и това е моят свят. Отиваме да вземем вратата. Пионите ни се сипаха. Къде е конт? Чакай, какво търси? Щабите, да се питам къде се намира конт, дали имате представа? Да, ето тук. В сградата ли? Не, в сградата на стадиона, в тяло. Това е по-низко, трябва да се плати. Не, половината. Окей, добре. Много ви благодаря. Загубени в Созопол. Мале, той чака там. Що ме снимате? Не ви снимаме вас, мен снимат. Ми дава, не влизаме в кадър. Моля? Ние влизаме в кадър. Не влизате. Ох, розова врата. Все искам нещо. Все нещо не ми е достатъчно. Реших, че розова врата. Поръчах розова врата от Пловдив. Обича Пловдив. Реагираха за 2 дена. Защото исках да създам концепцията за пустиня и врата in the middle of nothing. Да бех в пустинята, да, розова врата. Много интересно и така концептуално решение. И да, реших да е такова, но реших и да я бъкна. Цялото това нещо беше огромно бъкнене. Изключително тежка врата. Аз не съм ял. На слънце сме. И просто взимам вратата и бъкна какво да правя. Не искам никой да ми помага и не искам и аз да помагам. Ако имам нужда от нещо, ще ти кажа, ще се разбереме за параметрите, от които имаш нужда и това е. Затова един ден, ако имам сериозна връзка, не знам как ще се случат нещата, защото аз просто обичам всичко сам да си го направя, защото по този начин си изграждам едно самочувствие и си казвам, да, кучки, аз сам го направих. Малко смешни физиономии да направя. Косата добре ли ми е? Така. Модел, дизайнер, хамали. Обаче, къде ще седнеш? Мали, извинявай, че те не вкарвам в този филм. Няма. Така ще стане. Да. Удобно ли ти? Аз ще карам по-бързо. Само трябва да ми караш по-бавно, да взема да скоча напред, да не си шибни утре. Албанска му работа. Не случайно имам такива корени. Как съм се возил аз с какви непростива кола. Ти си свикнал по снимачните площадки. Е винаги така. Ама, в смисъл това не е ли яко да се снима? Забавно е, да. В смисъл в сравнение с... Да, готин е имиджа и визията, която ще видят. 20 minutes later. А като си легнеш, как ти е? Тега. Не, аз цъкам телефона, това лева. Мале, ние се прецакахме супер много. Що? Леле. Той е 10:30 между другото. Да, чакай да видим. Той тук е баш даунтаун ерия, нали се сещаш с Созопол и тук всеки паркира с бутона спирам, където аз искам и аз желая аварийните да ме. Това ме здръгна, те шибна отгоре. Не, спок, той е мек. Трябва да отидем на шофьорския плаж, извинявайте. На шофьорския плаж трябва да отидем. Значи тук първа книжка е пише хапка. Хапка? Виждаш ли? Да. Да. Свиваш дясно. Да. Първата вправо. Да.
иначе изглеждаш, че съм се злопал преди да дойдете. Искаш ли помощ все пак? Не. Значи аз съм драматург. Аз работя с режисура, с интересни моменти да се случват. Искам сега, тази врата съм си я мъкнал през целия този период сам. И в един момент екипа ми вижда, че има камера и решаваш ли точно в този момент те решават да ми помогнат. Не, няма как да стане, аз да позволя да ми помогнат и да излезе така, че едно мен екипа ми помага да си носа вратата. Не, защото ако камерата на Едиспал 24/7 не беше там, щяха да ме остават сам да си мъкна вратата. Беше... не се чуваш. Пълна глупост! Повтарям, пълна глупост! Екипа не знаеше, че има камера. Лъже! Всички са ги допредил. И се почва едно дърпане на тая врата. Опитваме се тая врата по някакъв начин да я закрепим. Опитваме се да я разопаковаме. Не можем 4 човека в един момент толкова много си ядосах. Толкова много си ядосах, защото вече гладен, жаден, времето напредва. Искам да си направя фотосесията, да си свърша работата и си хода вкъщи. И 40 човека седат и дърпат. И в един момент аз с последни крехки сили на никакви въглехидрати просто фащам това цялото нещо. Викам, айде! Издърпах го злобно, така албанската, балканската, как си трябва. Издърпах вратата, разопаковах я и почнахме да я закрепваме. Тя почва да припада. Слагаме вратата, припада. Вади се от пантите. И в един момент хора толкова ми причерня пред главата, че си мисля, че ще припадна. И си казах, Боже Господи, тази врата, тя никога няма да бъде закрепена. Но слава Богу успяхме да я закрепим и започваме да снимаме. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. I got that summertime sadness. Summertime sadness. Got that summertime sadness. Oh. Затова избирайте edispal.com. Снимките приключват, аз съм супер щастлив, че най-накрая ще си хапна, защото след 5 дена глад, мъчение и цялото това нещо вече се вижда край. От това, което успях да видя, не успях да видя много от кадрите, но това, което видях, така доста ми хареса. Вижте навигацията къде ме прекара. Чакай, ще питам тази виги. Извинявайте да ви попитам, как може да отидем за пътя за Бургас? Назад, добре. Благодаря. Много ми помогнахте. Когато хората да ги познавам,
се опитвам да изглеждам по-интелигентно, отколкото може би съм. Аз съм интелигентен човек реално. Не, че обичам да се хваля, обаче всички знаете, че I'm the shit. Нещо, което е... Опитвам се дали така да изпъкна с интелигентност, с възможности, така, с референции и така нататък, защото това са хора, особено в модните среди, е голям клюкарник. И да знаеш, трябва много добре да подбираш думите си, защото да знаеш утре твоите думи как ще бъдат интерпретирани. Ето, искам да ви покажа това. Ау, това е много яко. Уникално. И той с такава вода си. Да, мен. И това супер много те успокоява. И това пак се скоко или се О, слип пас. Това е някаква много добра. Искам ти кажа, че на Макта ти свирите рекламни кампании, които много ми харесват, са тези, които ти се снимал в тях. Защото ги прави само скоко или за както нас ни кеф, защото са ми дали свободата да примерно тази с чернокожите, направо ти си... много яка. Кефме как я наричаш тя с чернокожите, те там двама чернокожи и 4 модели. Ти за тебе, ти помниш само тях. Ами, тези бяха доста запомнящи. Се опитвам да изглеждам по-интелигентно, отколкото може би съм. Абе, защо не се чува, бе, музиката не е намалена от там? Ами, аз съм ти го пуснал, извинявай. Съжалявам. Тук малко съм. Добре да се гледа, обаче не те ли страх, примерно, от енергия? Аз мисля, примерно, аз съм забелязал, че когато се чувствам много окей, примерно запишеш някакво стори и тогава следва и чувство, че хората му участват. Вярваш ли в тези неща? Вярвам по принцип, че се привличаш това, за което много си мислиш. Да. Тоест, аз вярвам, че винаги има хора, които независимо дали умишлено ти го желаят или не умишлено, просто не те гледат добро око или просто имат проблеми и ти си им черен, че те е така без причина. Ама зависи до каква степен ти ги допускаш. И гледам да се фиксирам в важните неща. Да. И аз ако не се чувстваш окей, според мен ти позволяваш. Точно така, колкото повече показваш, че не си окей, толкова повече показваш, че им даваш къде да влизат към теб, да. Прибираме се в София, всичко е супер, минава ден-два, получавам кадрите. Понякога колкото и да искаш да направиш перфектния кадър, колкото и да имаш желанието да направиш най-перфектното нещо, което е възможно, не се случва. И в такава ситуация няма виновен и невиновен. По-скоро вината е на креативния директор, че е позволил някои неща да не изглеждат по начин, на който той би искал да изглеждат. Видях кадрите, видях нещата, имаше доста красиви кадри, но просто не откривах Еди Спал в тях. Не откривах философията, естетиката, нещата, за които съм се борил цял живот и нещата, които бих искал хората да усетят, когато видят бранда ми. Затова, преглеждайки кадрите, мислейки доста върху този проект, реших, че искам да презаснеба фотосесията. За съжаление, моят екип, с когото работя, както Славеда, така и Колко Кръста, е изключително ангажирани и нямаше как фотосесията да бъде осъществена отново с тях, затова трябваше да открия чисто нов екип, с когото да заснема фотосесията. And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink felt like I'm ready to bend. I'm a 10, so I pull in a Ken. Like Jazzy, Stacy, Nikki. All of the Barbies is pretty. All of the Barbies is bad. It girls. And